Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредицата на българска християнска телевизия Страстната седмица. Днеска е Велика Среда. В тази последна седмица на своя живот Исус се движеше по разписание изготвено в небето. Не бързаше и не закъсняваше. Хората около него не са разбирали какво става, но за Исус тези дни бяха решаващи той трябваше да завърши напълно делото на нашето спасение. Събитията, станали в последните дни, не изглеждаха подредени и логични, но любето има друга логика, защото Божиите пътища не са като нашите пътища. Така че днеска, на Великата Срада, само два дни преди разпятието на нашия Господ и Спасител, четеме какво се случи в евангелистите Марк и Матей те пишат за едно съвещание в дома на първосвещеника Каяфа. Там се били събрали главни свещеници, народни старейшини, които обмисляха как да хванат Исус Христос с хитрост и да го омъртвят. За нас християните повярвали, без да сме видяли Исус, нито славните дела, които Той е вършил пред очите на тези хора, е непонятно това решение тези негови съвременици видяха делата на Исус, видяха дори най-голямото чудо, само няколко дни преди това той възкреси Лазар. Всичко това, вместо да предизика вяра и страхопочитание в тях, усили омразата им. Винаги се питаме възможно ли е такова закоравяване в сърцата на свещеници? Още повече, че те са четели писанията и са ги изследвали. Кой друг, ако не те, Трябваше да разпознаят месията, може би отговора на този въпрос ни дава апостол Павел в Деяния 13 глава 27 стих, където той казва: Ероселимските жители и техните началници, като не го познаха и без да разбират пророческите думи, които се прочитаха всяка събота и изпълниха ги, като го уселиха. Има много хора, които и днеска четат Словото, но не приемат истината в него. Ако Словото не се съедине с вяра, не може да донесе спасение. Затова пише в послание на евреите, четвърта глава, втори стих, точно за онези хора, защото на нас се донесе едно благовестие, както на тях, но Словото, което те чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в уния, които го чуха. Думите на писанията носят живот за някои и осъждение за други. Това е било винаги в историята на човечеството. Исус казва много ясно в Иоанна 12 глава 48 стих, който ми отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съри. Словото, което говорих, то ще го съри в последния ден. Съдбата на милиони хора, живеещи тогава и години след това, е била определена от решението на това съвещание. Нека спра само за миг и да ви кажа нещо важно – има един нечист дух, който причинява много злини на хората и това е религиозният дух. Той ескалира в фанатизъм, кара хората да измъчват и да убиват други, само защото имат различни разбирания или не вярват точно като тях. Днес сме свидетели на тероризъм, покусяваш живота на хиляди хора, породен пак от фанатизъм и желание да се защитава правата вяра. Случвало се и сред християните в миналото. Апостол Павел казва, че жива с чиста съвест, дори когато е гонял и измъчвал църквата. Но вижте, Исус дойде като цар на мир. Той не позволи на учениците си да го защитават с оръжие. Неговата молитва срещу озверените хора беше Господи, прости им, те не знаят какво вършат. От тези думи разбираме, че хората не съзнават какво вършат, защото са ворени от силите на мрака, които ще използват закона и писанията, за да убиват. Цялото това предателство от страна на Идеите към месията донесе нещо добро обаче за целия свят извън Израел, понеже те отхвърляха Исус, Бог отвори врата за спасение на целия свят. Това е тайна, която е била скрита през вековете но след възкресението се открива. Затова пише апостол Павел в Римля 11 глава 12 стих. А ако тяхното отклонение е значи богатство за света, тяхното отпадане богатство за язичниците, колко повече тяхното пълно възстановяване ще донесе благословение. В същия този ден, в един момент на онова съвещание, може би се появява Юда Искариотски с предложение да предаде Спасителя. Неговия въпрос е колко или колко ще ми платите за това предателство. Цената била определена 30 сребърни монети. Когато четем тези редове, може би си мислим, защо се случва това, къде е Бог, защо Синът му е предаден така несправедливо, няма нищо случайно. Тук се използват пророчествата за Божия син, думи писани 580 години преди този момент от пророк Еремия. Четем за тях в Матия 27 глава 9 стих. Тогава се изпълни реченето чрез пророк Еремия, който казва и взеха 30-те сребърника, цената на оценение, когато оцениха някои от израелтяните. Не е ли изумително, че на сребърните шекели е било известно на пророка? Вижте, Бог беше назначил този ден и всичко около смъртта и страданета на Исус само заради нашето изкупление. Също с Неговия план не може да се провали никога. Нека следвайки събитията в онзи ден, имаме пълна увереност, че дори в трагедиите и преследванията Бог е в контрол на всичко. Нека не се изненадваме и плашим от подобни неща, а да чуем какво пише Яков в неговото послание, първа глава, втори и трети стих. считайте го за голяма радост, брате мой, когато падате в разни изпитни, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост. И така, това е денът на Великата Срада, два дни преди разпятието на Исус. Някои се съвещаваха как да го уловят и убият, но други търсиха начин как да го почитат и да жертват за Него. В онзи ден се случи и нещо много интригуващо. Исус е бил в къщата на Симон Прокажения, когато една жена се приближила до него и без дори да е била поканена, донесла алабастрен съд с капоценно благоханно миро. За онова време това е било цяло съкровище. И двете неща, съда и съдържанието, били много скъпи. По най-груби изчисления, цената на това масло била равна на една едногодишна заплата. Жената, както пише евангелист Марк, разчупила се да и започнала да излива мирото на главата на Исус. Разнесло се благоухане, както в Словото Божие има ярък символизъм, особено в Стария Завет. Там благоухането от мирото върху свещеника беше знак, че той бил помазан, но и още нещо. Знак, че е в близко взаимоотношение с славата на Бога. По-късно апостол Павел прави една силна аналогия, като казва, че ние хората в близост до Исус разнасяме охането на познаването на нашия Господ. Така за едни ставаме охане за живот, а други за осъждение. Второ Коринтяни 2, 2 15, 16 защото пред Бога ние сме Христово благоохане за тие, които се спасяват и за ония, които погиват. На сме смъртоносно ухане, което докарва смърт, а на другите животворно ухане, което докарва живот. И за това дело, кой е способен. Веднага си чули роптания. Защо се прахосва това скъпоценно миро? Имаше някои, които негодуваха. Винаги има някои, които негодуват, одуват и усъждат. Те са част от пейзажа, просто са така програмиране. Аз не се очудвам, защото съм виждал как реагира неверието и завеста. Когато някой в ревността си е готов да жертва или да посвети нещо за царството, тези, които никога няма да го направят, не го дуват. Не сте ли забелязали, когато сте ревностни за делото Божие, как някои около вас започват да правят сметки? Те винаги имат удобен аргумент. Това можеше да се продаде и да се раздаде на сиромастите. Ще ви кажа още нещо. Ще ви разкажа по-скоро нещо. Един служител строеше църковна сграда с голямо желание и саможертва. Сградата изглеждаше доста голяма за района около нея и доста скъпа. Тогава дойдоха някои и започнаха да не го дуват. Защо трябва да се строи такава сграда, като една барака може да свърши същата работа? Между другото, някои от тях имаха къщи с размера на тази сграда. Това роптане винаги идва от дявола. И така всички погледи са насочени към Исус. Как ще реагира Той, известен с смирението и скромността си? Исус не обвини жената и не се съгласи с сметките на протестиращите. Сфиромаци винаги има и всеки може да послужи на Исус, няма да бъде скоро с тях, това събитие беше отново един урок тогава и за нас днеска. Нека се задеме този въпрос. Има ли нещо толкова скъпо, което да не заслужава нашият Господ? В Божието царство нещата са поставени по друг начин. Евангелист Лука изрично казва, че жената била известна грешница. Фарисеите са имали проблем с това, как учителя позволява на такава грешница да го докосва. Нема не знае, но Исус им разкрива силата на любовта и връзката и с прощението. На когото много е простено, той много обича. Любовта винаги дава най-доброто. Тя не се скъпи и не си прави тънки сметки. Спомнете си Давид и Соломон. Те не правиха храма с материали втора ръка, не сложиха теники вместо злато. Бог беше категоричен относно жертвите. Нищо с недостатък не трябваше да се жертва, а най-доброто. Това е много важен принцип в Божието царство. И още нещо. Нищо, което е дадено за делото на Бог, не е прахосано. То става инвестиция за вечността. За хората може да е разточителство, но Бог оценя нещата по друг начин. Жената помаза главата и тялото на Исус. Нещата не следваха традиционния ход тогава. <сък> Иисус преди смъртта си извърши и други неща. Днеска, 2000 години по-късно, ние виждаме как помазането се стича от главата към тялото. Когато правим нещо за тялото, ние го правим за него. Нека да прочетем да в Галатяни 9.10. Да не ни дотегва да вършим добро, защото ако не се уморяваме, своевременно ще поженим. И тъй, докато имаме случай, нека строваме добро на всички, а най-вече на своите повяра. Много пъти не разбираме действията на ревностни християни и си мислим, че отиват в крайност. Това не може да бъде причина да ги съдим. Затова апостол Павел казва в 1 Коринтене, 4 глава, 5 стих: Не съдете нищо преждевременно, докъде не дойде Господ който ще извари на видело скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата, тогава всеки ще получи подобаващата немо похвала от Бога. Най-важното около тази история беше казаното от Исус в Марк 14 глава 8 стих. Тя извърши това, което можеше. Това слага край на споровите. Нека да се замислим. Вършим ли това, което можем за благовестието? прахосваме ли времето си, парите си, енергията си за неща, които не струват. Ние можем да положим огромни усилия за различни каузи, за лично усъвършенстване, да се докажем през света, но дали това ще има стойност пред нашия Бог? И сега, одобрението или наградата, която тази неизвестна жена получи от Исус, това е написано в Марк 14 глава 9 стих, Истина ви казвам, дето и да се проповядва благовестието по целия свят, ще се разказва за нея спомен за това, което тя стори. Колко хора днеска биха дали всичко, за да се говори за тях по целия свят, някои са готови дори да умрат, но да станат известни. Това е купнежена плата, казва Божието Слово. В Неговото царство правилата са други. Наистина в милионите издадени копия на Библията е написано за онази жена и за това нейно дело се разказва вече хиляди години. Нека да отбележа и следното. Тя отиде при Исус изпълнена с любов и направи всичко с радост. Никой не я е принуди да жертва. Не искаше да се говори за нея, не очакваше да стане известна. Да живеем с радост и на драго сърце и да жертваме с радост пред Господа, ще бъде голямо благословение за нас. Това пише във второ Курните, на 9 глава, 7 стих. Всеки да дава според както е решил сърцето си, без да се скъпи и не от пренуждение, защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. Можем ли да отделим време на молитва и себе изпитване, когато следваме стъпките на Исус в тази страстна седмица, ето го чудесният пример на жената помазала Спасителя. Нека да се запитаме, направих ли каквото мога за делото на благовестието за тялото Христово? Ако жертвам нещо, жертвам ли го с радост сърце? Разбираме ли, че в този свят нещата са времени? Всички ние ще имаме възможност да разчупим себелюбието си, да забравим за себе си и да дойдем с нашето миро при Исус, изпълнене с любов. Нека не забравяме и това, че времето е ограничено. Днесните възможности няма да се повторят. Сега е деня да го направим. Бъдете благословени!